ученици, уважаеми родители, драги гости! За нас, екипът на Британика, е огромно удоволствие да ви приветстваме с добре дошли на официалната церемония по връчване на международните сертификати на университета Кембридж. С гордост бих искала да споделя с вас, че резултатите, които постигнаха кандидатите на изпитната сесия през юни, както за малките, така и за по-големите наши ученици, са невероятно високи. Сега ще ви представя Ния Спирова, която получава сертификат FCE с максимално висока оценка. Сертификатът ще бъде връчен от господин Коста Базитов, заместник кмет на община Варна. Нека да приветстваме и Магдалена Николова, която е една от най-малките кандидати, получаващи сертификат Starters, отново с максимално висока оценка. Thank you.